И здравейте хора, това съм аз, Алфи БГ, днес ще играя на игра много яка. И снимам клип, защото печелих много як герой. Съм го очаквал. И почнах да играя, защото давно съм играл. И така, 500 имам пари. И нека да започнем ми клипа. Искам да видя факторите на TS. Вау, просто не съм го пробвал. What? Вау, това е яко. Извинявайте, много забива, извинявайте много. На мен много ме забива. Вау, ще да ми залепи хедшот. Не, ще не можа да го цепна, бе. И точно така, опа, хора, то сега ще му ударя. Как, познах и то сме си пълната кръв, омага. Не, ще го цепна. Не, пак ще ме цепни, тос. Нищо хора не мога да го ударя. И някакъв хакер. Много е труден. Много труден противник. Добре, къде да го целя тосо? Не, то пак ще ме цепни. О, не ме цепна, бе. Айде, цепна го. Как не го цепнах, бе, хора? Омага. Но той има цели 2-3 пъти повече. 21, ако не го целя, здрави да е. Бум! Хедшот! Напромнах шапката. И той ме цепна. Ай, ще скърча 30. Защото съм про. Бам! 2 хедшота, хора, това е много яко. Ето, пак му удари. И пак. Удара. Дай. Yes! Вау. Моят любим герой е много як. Иначе много харесвам и ще да му забия хед. Как да му смъкна още един път чапката. Ето сме удари. Фак. Не, много е. Пак ударих. Май сме наравно с кръвта. Ама то ще му цели пак е. То са някакъв вип. Финиш ли? Хора, този герой не ми е любим. Но е гаден, искаш да ви покажа моя най-любим герой. Така. Ще има някаква реклама. Какъв то се. Хора, ще гледам клип да го отворя. И то е моят любим герой, виждаш ли го? Кара някакъв самолет. И така, хора, спрях клипа да мини рекламата. И надявам се да ми го отвори с герой, искам да го видя много. Тук може да се играе мултиплеер.
И така, хора, това ще е за този епизод. Нека да ви е харесало. Харесайте клипа, абонирайте се и чао!